Думата патрон произлиза от латинската дума патер, която означава баща, покровител, настойник. Аз съм човек със свободен характер, а не от хартия, която се навежда при всяко подухване на вятъра. С решение на Народното събрание на Република България от 23 май 2002 година, Медицинския университет Варна носи името на професор доктор Параскев Стоянов. С това, Медицинската академична колегия отдава своята почет и уважение към великана на българската медицинска мисъл и практика, към културния обществен деец доктор Параскев Стоянов и с гордост се присъединява към общността на последователите на делото му. Но кой е Параскев Стоянов? Параскев Стоянов е роден на 30 януари 1871 година в град Гюргево, Румъния, славна фамилия, чието корени могат да се открият в Търново, Русе и даже в далечна Саксония. Баща му Иван Стоянов има висока позиция в тогавашното османско общество – ревизор по султа, една престижна и доходоносна за времето длъжност. Въпреки това се проявява като силен родолюбец, почетен член на Букурейшкия революционен комитет. Подпомага Стефан Караджа, Хаджи Димитър, Панайот Хитов, братя Обретенови, Христо Ботев, Стефан Стамбулов. Той закупува оръжие и билети на Ботевите четници за пътуването с кора Барадецки. За тази негова дейност Захари Стоянов го нарича в записки по българските въстания «Отличен наш патриот». Параскев Стоянов получава твърде солидно за времето си образование. Следва медицина в Женева, Париж, Букурещ и завършва в Вюрцбург. Като дипломиран лекар специализира във Франция, Швейцария, Германия и Русия. Първата операция, извършена от Параскев Стоянов, е върху заешка устна. И то, както сам той отбелязва, с заешки страх. Да, войната бе спечелена и аз вече смело реших да оперирам всичко каквото дойде и е оперируемо. За една година престой в Русенската болница, Параскев Стоянов извършва 215 най-различни операции, от които 20 лапаротомии и то в тежки условия на работа. От 16 юли 1900 година до 29 юли 1902 година Параскев Стоянов е на работа в Ловеч като старши ординатор в хирургическото отделение в болницата. Той е първият кръвецки писател и историк на Ловеч. Под неговото перо излизат Ловеч като център на Българския централен революционен комитет, столица на Васил Левски и роден град на поборника Тодор Кирков. Къде и кога е бил предаден поборника Тодор Кирков? Войводата Тодор Кирков. На 1 юни 1902 година е назначен за старши лекар в хирургическото отделение в Плевенската първостепенна държавна болница цар освободител Александър II. Особено внимание Параскев Стоянов отделя на училищното здравеопазване. Настоява да се създадат и да се разширят длъжностите за учители и лекари и предлага да бъде назначен безплатно в едно училище. Заедно с кмета на града Табаков настоява да бъде закупена къщата, в която Васил Левски създава първия революционен комитет в България, за да бъде превърната в музей. По инициатива на Параскев Стоянов на 23 март 1903 година се основава археологическото дружество в Плевен. Той е негов пръв председател. Под ръководството на Йордан Кантарджиев започват разкопки над Кайлъшката долина на крепостта Сторгозия с идеята да се продължат по-раншни разкопки на френския пътешественик Гийом Лежан на римската станция Дорионес, лежаща на римския път Ескус, край село Гиген за Мелта, днешен Ловеч. Във Варна доктор Параскев Стоянов лекува и извършва операции в частната лечебница на доктор Фарашев и доктор Теодоров. Тя се намира в една от най-красивите за времето си сгради на ъгъла на улиците Атин I и сегашната улица Братя Шкорпион. Най-голяма заслуга на доктор Параскев Стоянов през неговия престой във Варна е, че поставя началото на санаториалното лечение на костна туберкулоза. Със съдействието на директора на общественото здраве доктор Русев, той разкрива на 12 юли 1905 година детски морски санаториум за костно-ставна туберкулоза, единствен на Балканския полуостров. Доктор Параскев Стоянов призовава българина да се обърне към морето и да използва и неговите ценности. Дейността му като популяризатор на морелечението се разпростира по цялото Черноморско крайбрежие. Той е основоположник на научното кълволечение в България. С писание «Природа» през 1927 година той пише: Този въпрос за лечебната кал ме занимава от 1905 година, когато я открих у нас край село Шабла, Вълчишката Тузла, Анхиалското езеро и Атанасовското езеро.
За жалост сега у нас има само в дъното на соленото езеро край град Анхиало, от което черпят Юда за солница. От 1922 година обърнах вниманието на общината върху тая хубава опечена вече анхиалска кал, но едва през 1925 анхиалската община е построила край езерото по една барака за жени и мъже с по две вани, за да правят пациентите кални бани край езерото. Намирам за много разумно и много полезно решението на Балчишкия градски съвет да построи една скромна калолечебница, където болните ще могат да се излагат на въздухо, морско, слънчево калолечение. Град Варна остава завинаги в сърцето на професор Параскев Стоянов. През 1931 година той изрича твърде ласкави думи за черноморската ни красавица. Близо 50 години пред моите очи Варна се променя, расте, хубавее, модернизира се и не старее. Бях от първите да оценя нейните лечебни богатства, като преди четвърт век създадох Варненски морски санаториум и преди 22 години аквариума, за да изпъкнат красотата и природните богатства на близо 12-вековна Варна. От първите съм, които предсказаха светло бъдеще на Варна и като морски курортен град, и сега и предричам още по-светло бъдеще. Радвам се, че бях пророк и че нашата хубавица Варна цъфти и хубавее. На 10 април 1918 година е открит медицинският факултет към Софийския университет. С указ номер 31 до 26 юли 1918 година доктор Параскев Стоянов е назначен за професор по хирургична пропедевтика в оперативна медицина. От 1918 до 1940 година, т.е. в продължение на 22 години, е професор в медицинския факултет в София и директор на хирургичната пропедевтична клиника, като за първите 2 години ръководи катедрата по анатомия. До тази позиция Параскев Стоянов достига след 3 години специализации по хирургия в Париж, Лондон, Берн и Лозана, Берлин, Лайпциг и Хайделберг, както и Виена. След завършването им работи като хирург в Русе, Ловеч, Плевен и Варна. Именно огромният опит и изграденият авторитет в България и Европа го утвърждават като баща на тази модерна хирургия и учител на нашите най-добри хирурзи. Така го определя и швейцарецът доктор Робърт Штирлин, който пристига в София и създава Александровската хирургична школа. Почетен член е на хирургичното дружество в Белград, на румънското хирургично дружество, на Société Nationale de Chirurgie в Париж и на френската Академия de Chirurgie. Основател и пръв председател е на българското хирургическо дружество. Научните приноси на Параскев Стоянов в областта на хирургията се свеждат до създаване на свои и усъвършенстване на чужди оперативни методики. Събраните данни посочват следните негови приноси в областта на хирургията. Топографско обозначаване на перианалните фистули, допълване на класификацията на хирургичните болести, създаване на хирургична лъжица за притискане на червата при коремни операции, създаване на приспособления в областта на оперативната хирургия. Нашата медицина произхожда от народната медицина и никой от нас не се срамува от този демократичен произход. Сетне, колеги, много от нашите лекарства не са нищо друго, освен екстракти и соли на тези самите народни билки. На 22 септември 1921 година, по време на обяд в дома си, умира внезапно народният поет Иван Вазов. По разпореждане на правителството, на следващия ден се извършва аутопсия и балсамиране на тленните останки на народния поет. Професор Параскев Стоянов пише: На 23 септември 1921 година, на втория ден след смъртта на народния поет Иван Вазов, се извърши аутопсия на тялото му от доктор Кобрат Каракашев, началник на болницата на Червения кръст, асистиран от една милосердна сестра и в присъствието мое и на доктор Геков, ординатор при Александровска болница. Аутопсира се само гръдната и коремна кухина и се балсамира тялото с формолов разтвор. Черепа не се отвори, понеже уж роднините били против. Патоанатомичната диагноза, касаеща сърдечно-съдовата система и причината за смъртта е атеросклерозис гравис аорте ето универсалис, аневризмата мултиплиция аорте комруптура, хемоперикардиум, хипертрофия кордис принципе вентриколи синистри. Обсъждайки тази находка, професор Параскев Стоянов образно обобщава причината за смъртта на Иван Вазов. Значи, факт установен е, че разширението, аневризмата на аортата със своето разяждане и пробиване е причинила внезапната смърт на поета от силно кръвоизлияние в сърдечното чувалче, перикардиума, което е притиснало и задушило тъй да каже сърцето и е причинило смъртта. Самият професор Стоянов отбелязва за Иван Вазов. Да, не обичаше той лекарите като такива и ги отбягваше. Не се цереше охотно, може би защото не искаше да излага своето патологическо минало на любознателните очи на нашите ескулапи.
Страх напълно оправдан от намереното в сърцето. Но поета бе мнителен и от страх да не би да се открие в него някоя болест и да му причини грижи за нея, не се съгласи. Жалко, защото още преди години можеше с рентгеновите лъчи да се открие тази сърдечна болест, тази аневризма и щяхме да се доберем до причините на тая артериосклероза. И, може би, че щяхме с това да продължим живота на поета с още 10 години. Ако е вярна аксиомата на професор Хухър, че имаме възрастта на нашите артерии, за Иван Вазов можем да кажем, че по здраво тяло и здрави органи той бе на 30-40 години, а по артерии и сърце на 72, че даже и повече. На другия ден, след първоначалната аутопсия, професор Параскев Стоянов води разговор с близките на поета, като ги убеждава да се извърши обдукция и на мозъка на Иван Вазов. На 24 септември 1921 година, т.е. един ден след първата аутопсия, се пристъпва към отварянето на черепа на Иван Вазов от екипа на доктор Каракашев, професор Стоянов и същата медицинска сестра. След аутопсията говорих с сестрата и брата на поета Борис и им изказах очудването си, че не дават да се отвори и види най-важното, а именно мозъка на поета. Казах, че обичая на великите хора да се прави аутопсия и главно да се види, измери, претегли и изучи мозъка. Тяжест на мозъка средна, обикновена, но зато пък какви изрязани, дълбоко очертани, обилни гънки. Тук имаме качество, а не количество на мозък. Днес мозъкът и сърцето на народният поет са съхранени за поколенията в къщата музей Иван Вазов в София. За тях професор Параскев Стоянов пише с пълно право. Много люби, много мисли гениалният поет със своето болно сърце и боледувал мозък и пак твори безсмъртието. Още в зората на зараждащото се туристическо движение в България 1895 година, младият студент по медицина Параскев Стоянов с помощта на водач се изкачва на връх Гран Комбен, Швейцария, който е 4318 метра. Това е първото изкачване на висок алпийски връх от българин и за него е поздравен лично от Алеко Константинов. През май 1908 година доктор Параскев Стоянов докладва предложението си за изграждане на сметоизгаряща инсталация във Варна пред Варненският окръжен хигиенен съвет. Той е одобрено възторжено и е решено да се помоли Общинския съвет да го вземе под внимание и да издаде на свои разноски реферата на докладчика. Целта на Варненският окръжен хигиенен съвет е да могат всички граждани във Варна, па и във всички общини в България да се запознаят с въпроса и да се въведе у нас в България това изгаряне на сметта. През 1908 година във Варна е отпечатано едно уникално в историята на българската техника издание. Изгарянето на смета като източник на електричество, двигателна сила, топливо и прочие. Преди всичко, брошурата на доктор Параскев Стоянов е първото българско печатно издание по нетрадиционна енергетика. То е посветено изключително на сметоизгарянето като средство най-вече за добив на електроенергия, но авторът му има много по-широк поглед върху възобновяемите енергийни източници. Макар и накратко, той изтъква, че на вятъра отиват и много други сили природни, с които е надарена богато страната ни, като реки и водопади. И тук във Варна колосалната сила на морските вълни и даже на морските ветрове. Днес прозорливият проект на доктор Параскев Стоянов за повсеместно внедряване на сметоизгарянето има само историческо значение, но призивът му е все така актуален. Кой ще чуе гласа ми? Коя община, кой кмет ще чуе този мой апел? Кой от тях ще остави душегубната мегданска политика и започне добре разбраната градска, обществено-хигиенична политика? И спомените на учениците на професор Параскев Стоянов. В моите спомени професор Стоянов остава откроен като една голяма самобитна личност, отличаваща се със своята твърдост и непоколебимост, която му дава сили да понася изпитанията в името на своите идеали за по-добро човешко общество. Същевременно в личността на професор Стоянов винаги е имало на лице нещо добродушно, хрисимо, свързано с неговата голяма любознателност, широта на погледа и отзивчивост към всичко човешко. Той винаги се представяше като цялостен хирург, добре осведомен по въпросите на хирургията и поддържаше, че хирурга трябва да умее да се справя добросъвестно с всякакви хирургически случаи. Това не означава, че подценява и по-тясната специализация. Той го приемаше като необходимо явление в медицината, наложено от времето, но същевременно предупреждаваше за опасностите, които крие прекалената специализация. Идва време, когато ще има специалист за болестите на палеца на левия крак и друг за болестите на палеца на десния крак. Но на болния от това няма да му стане по-добре, ако лекарят не знае нищо друго. За Стоянов се разправяха анекдоти, че на изпити накъса. Че веднъж бил написал двойка, но след това не можал да спи и накарал да извика студента, за да го изпита отново.
Вярно е, че пропадания при Параскев Стоянов бяха изключително редки. Успаваемостта обаче не се дължеше толкова на снисходителността на екзаминатора, колкото на спокойната приятелска атмосфера, която цареше в неговия кабинет по време на изпита. Интересно е, че студентите, на които тези две обстоятелства бяха известни, не злоупотребяваха с това. Беше им съвестно да се явят неподготвени и всеки, който се явяваше на изпита, беше прочел книжките поне два пъти, пък и от лекции и упражнения се научаваше толкова много, че подготовката по учебниците не беше трудна. Аз хващам задачата на учител-лекаря като много трудна. Аз мисля заедно с много други френски и германски автори, че учител-лекаря трябва да бъде не само хигиенист, предупредител на болестите, а и добър лечител на ученици и като такъв лекаря трябва да е енциклопедист, да знае поне по-малко от всичките области на медицината. Само така учител-лекарят ще има нужния авторитет пред учениците си. Телевизионната адаптация, базирана на книгата на доцент Димитър Ставрев, професор Параскев Стоянов, 1871-1940 година, бе представена от студенти от театрален клас при Медицински университет Варна. Йоана Геслер. Йоана Илиева. Кристина Куцарова. Антония Вълкова. Никола Лазаров. Андон Младенов. И Иван Ангелов.